видя ли това? Тя сложи парите в собствения си джоб. Ето крадо. Нека покажем това видео на Арчи. Кой пък тропа толкова рано? Кайл, здравей! Най-накрая стигна до теб. Извини ме, не съм Кайл. Ой, тогава извикай ми Кайл. Кажи му, че сестра му е дошла. Не познавам никакъв Кайл. Той никога не е бил в този дом. Не може да бъде. Да не би да съм сбъркала адреса. Ето, моля, вземи. Да, явно си сбъркала. Трябва да отидеш в другия край на града. Добре, ясно. Извинявай за нахалството. Моля те, заведи ме до изхода. Слушай, на улицата е много студено, а маршрутката вече тръгна. Няма да я има до края на деня. Можеш да останеш при мен. Ой, ще ти бъда много благодарна. Пътувах през нощта от друг град. Много съм уморена. Решено. Оставаш при мен за нощувка. Сега само да затворим вратата. Внимавай, внимавай. Внимателно. Добре, можем да тръгваме. Може би мога да ти помогна. Сигурно си гладна. Да, не бих отказала нещо за хапване. Окей, сега ще измисля нещо. Дай да ти помогна да свалиш якето. На живите, приятелко. Битлджус, дълго не сме се виждали. Какво да направим куплон като старите времена? Давай да го направим по-силно. Добре. Така, нужен ни план. Мисля, че покупка... Кити, тя намери парите. Бързо снимай. Какво е това? Това са пари. А какво е това? Намерих майпада под възглавницата ти. Как? Не може да бъде. Да, Алиса, а ние ти се доверихме. Арчи, какво ще кажеш? Сега вярваш ли ни? Вярвам, но проверявайте. Какъв смисъл? Купих на Алиса нови очила и в тях инсталирах скрита камера. Камера? Защо? За всеки случай, когато не съм наблизо, а тя се нуждае от помощ. Добри новини за теб. Какви новини? Говорих с най-добрите лекари и те казаха, че могат да възстановят зрението ти. Наистина? Ти не се шегуваш, нали? Не, Това сигурно е много скъпо. всичко е решено, не се притеснявай. Събери багажа, отиваме в клиниката.